Моля? Къде да ходим? Знаеш какъв ми е на мен хонорара, бе? Никъде няма да ходим, само тук ще снимаме. Добър ден! Аз съм актьор. Крещя където и да отида, за да се знае, че има актьор наоколо. А и да събирам внимание върху себе си. Ама не, аз не викам. Просто гласът ми е изнесен. Говоря като робот, но е важно да се чува всяка сричка. Правя тъпи гримаси, но не е умишлено, просто артикулирам. Не мога да проведа дори нормален разговор, защото съм твърде зает за това да мисля как изглеждам. Аз не съм облечен като клошар. Това е арт. Много обичам да се смея като квартално химне. Така, без причина. Спрете ми това на паузичка, защото ми звънят. Все пак съм супер търсен. Опа, как е? Това е дилъра ми. Опа, секундичка. Дилъра. Още ми е трудничко. Да, супер. Свежо. Супер, да. Свежо. Да. Да, супер. Добре, свежо. Айде. Звънна ми дилърът да ме покани да се напудрим, сеш се. После да се насмучим, защото като вземеш това и после като пиеш алкохола, изобщо не го усещаш, бате. А после ще се кача зад волана и ще шофирам в това цветно състояние и ако ме спрат куките, ще съдя държавата. Знаете ли защо? Защото аз съм актьор и мога да правя каквото си поискам. И няма лоша реклама. Пука какъв пример дава. И нищо, че аз трябва да съм лицето на културата. Нямам никакъв актьорски талант. Като цяло нямам никакви таланти. И съм адски некадърен. Разбирате ли, всичко изтървам, нищо не ми се получава. Но най-важното е, че се научих да говоря. А това е най-важното в тази държава. Актус на латински означава действие. Но най-важното е да говорим. Водещ съм на 3 предавания. Снимам се в 5 сериала. Режисирам 2 филма. И всичкото това постигнах съвсем сам. Мама е кастинг режисьор, а пък тати и дядо са известни актьори. И общо взето сме така. Без-безе сме с някои хора. Я виж телефона, някой ми звъни там. Какво пише? Шуро и Баджо. Откажи и после ще звънна. Мога да изиграя Жокера 5 пъти по-добре от Хоакин Феникс. Всеки може да се кълчи пред камера. Дигни ми до 50 годишна възраст. Мисля да се държа като 5 годишно дете. Ще псувам като каруцар, ще си прахосвам парите, ще жуля кучки, ще лъжа на поразия и ще заведам. А след това ще стана философ и ще започна да обяснявам на хората как е редно да се живее. На старини ще стана учител по актьорско майсторство, професор. И ще съсипя животите, психиката и таланта на изключително много деца. Защото все пак тия комплекси трябва да се избиват някъде, нали? Ако нещо в някакъв момент ми потребват пари, ще се снимам в някаква реклама за хазарт, бе, бате. Билетчета това на ваше търкаме. Общо взето си мисля, че съм от каймака на обществото. А пък се държа по-зле от тайката. Поклон. Всяка прилика с действителни лица и събития
случайна.